3, 4. Здравейте, скъпи приятели, с въпросите и темите, които ви вълнуват от студената и доста дъждовна писта имала тази година. Част от вашите въпроси са наистина много актуални, горещи и се разискват и в Падука. Даниел Коларов и Атанас Христов приблизително са изпратили един и същи въпрос. На какво се дължи не особено доброто представяне на задвижващите системи на Мерцедес, както при автомобила на компанията, така и при клиентските коли на Астън Мартин и на Уилямс. Темата е наистина актуална, но много трудно може да се отдели представянето на задвижващата система от общото представяне на автомобилите. Знаете, че Мерцедес има доста сериозни проблеми с подскачането, с това, че направиха една доста революционна аеродинамична концепция и структура на кутиите за радиаторите, която в огромна степен е причината за не особено доброто им представяне, защото при тях подскачането, за разлика примерно от Ферари, идва адски неочаквано, колата реагира по различен начин при влизането в различните завои, някъде недозавива, някъде свръхзавива. И много трудно можем да кажем, че причина за не особено доброто им представяне е задвижващата система. Разбира се, правят се много анализи, италианците са във възторг, всички говорят за това, че вероятно тяхната задвижваща система е поне с 5-6 конски сили по-голяма мощност в сравнение с всички останали. Говори се за това, че след Майами ще има вече втория двигател на Ферари, който ще бъде още по-силен. Сега не са използвали пълния капацитет на новите цилиндрови глави, на новото оформление на двигателя с вътрешно горене, което би могло да им даде още една така допълнителна добавка на мощност в следващите състезания. Дали ще се случи, предстои да видим, защото и при Ферари трудно можем да кажем, че задвижващата система е в основата на техния успех. Окей, Хаас, Алфа Ромео се представят малко по-добре, но дали това е причината, според мен постепенно в хода на шампионата това ще се разкрие като съотношение на силите в малка или в по-голяма степен. Според мен има и един друг много важен аспект, който трябва да се разгледа при представянето на задвижващите системи. Още преди да започне сезона, Хауърд Томас, новият шеф на двигателите на Мерцедес, заяви, че според техните калкулации заради промяната в горивото, заради 10% биоетанол, мощността ще падне с около 20 конски сили на двигателя с вътрешно горене. Дали обаче това е така при останалите? Как точно работи самият двигател на Мерцедес? Изобщо промяната на горивния процес е на лице и дали те са реагирали по най-добрия възможен начин на един друг въпрос. Има една тема с отслабването на самия отдел, на самия Бриксуърт, с част от инженерите, които преминаха в Red Bull и работят за конкуренцията. С това, че Анди Кол си тръгна преди известно време и също според мен неговите наследници още не могат да работят по същия начин, по който Мерцедес работеха в предходния период. Мисля си, че това също са важни фактори, но да видим наистина дали задвижването е големия проблем или по-скоро аеродинамиката и останалите компоненти. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.